Здравейте! Днес ще ви покажа как можете да размножите някои от красивите и редки сортове люля с кичести, бели или тъмно-виолетови цветове. Люлякът е храст, който се размножава трудно, тъй като способността му да образува корени от взети от стъблото резници е доста ограничена. При някои от по-редките култивари дори невъзможна без допълнително третиране с растителни хормони. Затова трябва да следвате 3 прости стъпки, които ви осигуряват получаването на вкоренени растения, които можете да засадите в градината си още този сезон. Първо да изясним защо не винаги размножаването с отделяне на издънки е подходящо. Много от най-красивите сортове, които може да срещнете, всъщност са размножени с присаждане. И издънките се получават от подложката. Тоест, така отделената издънка е много вероятно да се окаже съвсем обикновен люляк. И така, какво трябва да направите, ако искате сами да си размножите някои от красивите кичести сортове седри и ароматни съцветия? Първо, размножаването с резници е възможно само в периода на цъфтеж. Това означава, че трябва да вземете резниците от младите клонки в короната, докато растението е в пълен цъфтеж. Те трябва да са дебели поне 5 мм в диаметър и да съдържат поне 2 възела. Възлите са местата, където са разположени листата. За предпочитане е да съберете връхната част на летораслите, тъй като в тях активността на растителни хормони, подпомагащи вкореняването, е най-висока. Второ, третирайте с вкоренител за резници. Установено е, че концентрации на растителни хормони между 0,1 и 1% стимулират образуването на корени и повишават процента на вкореняване до 60-70%. Аз днес ще използвам вкоренител с индолил маслена киселина в концентрация 0,5% във вид на пудра, с която се третира долния отрез на резника преди поставянето в субстрата. Трето, въпреки третирането, процентът на вкореняване на резници при някои сортове е нисък, а се случва и част от резниците да загинат. Затова уверете се, че залагате достатъчно на брой резници. Ако заложите 30 на резника, със сигурност ще получите поне 3 вкоренени растения, дори от най-трудните за вкореняване сортове. След като заложите резниците, притиснете ги добре, за да са в контакт с субстрата. Той трябва да се поддържа непрекъснато влажен, а въздушната влажност може да се осигури с покриване с обикновени пластмасови чашки с прорязани отвори за по-добра вентилация. Вкореняването може да отнеме 1-2 месеца, затова бъдете търпеливи. Ако това видео ви е било полезно, харесайте го или се абонирайте за повече видеа със съвети за размножаване на растения и дизайн на градината.